Здравейте, аз съм Цветан Найденов и ние пак сме на Витоша. Този път обаче ще отидем да посетим едно друго, също толкова красиво място. Предишния път отидохме до Боянското езеро. Сега ни чака едно ново предизвикателство на едно още по-красиво място. Връх Камен дел. Много хора вярват на фразата "Сянката е най-добрият ви приятел", защото каквото и да става, тя никога не се отделя от вас. Аз не съм много съгласен с това, защото когато стане тъмно и тя ви напусне, оставате само вие. А когато останем сами, трябва да разчитаме на себе си и тук нека добавя на своите приятели, които никога не биха ни изоставили. Затова подкрепяйте своите приятели и знайте, че дори в най-тъмния тунел се намира светлина. Трябва да положим максимални усилия, за да успеем. Дори да паднем веднъж, трябва да се изправим и да продължим, каквато и да е цената, защото със сигурност накрая ще стигнем върха и ще бъдем победители. Когато имате свободно време или дори веднага след работа, може да дойдете на едно такова прекрасно място, за да презаредите сили за новия ден. Не мислете, че ще изпитвате същата умора, каквато сте изпитвали няколко часа по-рано, затворени някъде в офиса на работното си място. Защото усилията, които ще положите да дойдете до тук, наистина ще бъдат възнаградени от една такава страхотна гледка и едно такова зареждащо място. Както всяко едно дърво сменя листата си, така и ние трябва да заменим проблемите и грижите с хубавите неща от живота, за да може да ни се случват само положителни неща. Не трябва обаче да забравяме, че ни чака много път нагоре. Същото като в живота. Оглеждаме се, презареждаме и продължаваме към новите цели, които сме си поставили. Както хората казват, човек се учи докато е жив, аз лично предпочитам фразата "човек е жив докато се учи". Сипвайте само качествено гориво във вашия организъм. Или иначе казано, хранете се здравословно, за да може да сте силни и енергични през цялото време. Вече пристигнахме на едно от най-красивите места в този район. Поставяйте си винаги големи цели и никога не спирайте да мечтаете.